Здравейте! Днеска ще играем на игра, как се казваше? Tower Max. Да! И почваме от easy на normal и на hard и ще ги редуваме броя пъти. Айде, ще играя с F5, защото кефи. Аре бе! Айде сега. Много мразя тази игра, когато стане нещо не го няма близо. Моче... То е easy, тъй че ще е лесно и ще се забавим сега. Мухарът е много труден, нали? Ай. Yes. Ай. Това май е рилки геймбърг. Ай. Баго е яко. Ай, не! Аз последния момент. Аз стига. Мале как сте. Аз не го виждам. Бахмо, колко успяваш, бе? Няма да знам. Аз стига. Аз бих. Какво става мен милана? Аз бях на едно място и паднах. Карай. Е, нормално. Не си бил ти просто. Не. Човек, аз бях на едно място и нищо не виждах. Бе, да ми взимаш блокчето. Ай! Лагна! Хепи! Опа, сори хора. Айде сега. Той най-гадното. Аре, бе! Хубаво. Ай! Не, бе! Не, бе! Това е възможно. И двата умряхме. Сега, изи. Зелен. Окей. Ай, лагна. Happy New Year! Опа. Все пак те ще бяха когато печели. 2-1 за мене. Да. Майката му. Сега, какво? Айде, обърках. Ай. Не. Ай. Закосам. Ай. Това как се жив, бе? Вред. Ай! Жив ли си? Happy New Year! Сега, ти хард, дай гадото. Аре, бе, човек. Аре! Най-гадно. Хард. Ай! Пати гадото. Ай! Не, това е невъзможно. Ще направим още там 2-3 игри. Аре, изи. Аре, човек, изи. Оставаше да не успееш. Ай. И бахам, човек, аз мислех, че падна. Ай, стой си тука. Ти е много подлъгла. Черно!
Оранжев. Червен. Синьо. Ай, светло синьо. Гадното. Жълто. Където е лилавото е? Кой спечели? Аз ли спечелих, бе, човек? Аз спечелих. Не пише, че аз съм спечелил. Да, че. You ги срунка 8 мен. Вирен жълто лилов. Ето и на мен ми пише. Да. Аре, равни. Цъка е нормал. Сега бяхме на изи. Така извинете за малкия лак. Ай. Ако искате още да си имаме такива мини игри, просто дайте лайк. Пах ти. Майката. Ай, не. Ооо, ес! Аз забравих да съм взел 5. Хард. Най-гадното. Аре, Хард без F5. Добре, ама то ще е невъзможно сигурно. Точно. Че лака. То също е невъзможно, човек. Знам, точно. Не, то е невъзможно. Не, успях. Какво? Ес! Сега малко без такова. Докато става 10 минути, ще води клипа и да ви нещо. Изи. Без F5, да знаеш да го изложиш. Знае. Ти, черно! Не! Че аз не съм добър без F5, да знаете. Червено. То е изи, много е лесно. Баш щях нападна на линията бях. Човек! Сори, какво? Yes! Yes! Нормал. Скоро в моя сервер сигурно ще има такова. Ако искаш да го сложа в описанието. Тук на твоя сервер за 1.7.2. Накрая ще обясня как да играете, ако изобщо искате да играете тази игра. Ще има в описанието тази игра. Те хора като ще се вгият. Дори ще може да сложим сервера. Стигаме аз не лавеното й. Да, обожавам го това изобщо. Аз съм тъгата някъде. Сега хард. Малко пейбал. Ама че е хард. Други клип ще бъде с пейбала. Хард сега. Да пръскаш на него. Да, аз съм много добър, да знаете. Само малко ще лайка си в дела. Хард. Гадно. След това е много гадно без FPS. Не. Какво? Това е невъзможно. Ще изиграем още и път всичките игри. Почва от изи. Аз съм так без сърца. И смягайте, щом тук много се бие колко е предлагането. Аз диаковисто съм. Зелено. Добре, че се усечи. Не! То до мен. Как не ми зарежат чинковете, гадно. Не. Много издържахме. Не, тук не издържа. Не, успях. Много държа, ще е много трудно. Представяш на хард да бяхме издържали толкова. То ще бъде плана скъпно. Не ме ли си бил ти?
Човек, то времето свършва. То на мен пише You long Gisron Calls. Йоу, айде. Нормал. Сега нормал е по-трудно. Шана, ние не бяхме ли сега нормал? Ха? Ние не бяхме ли сега нормал? Айде. То свърши времето. Това ще бъде си гъркрати. Този звук изгаш. Бро. Да. Yes! Ще я направя. Аре сега кой дига хак, че си. Не, няма. Защото не е честно. Ще да играеш в футбол и на последната точка да кажеш златен голар. Не губа. Аз умрях, виждам умрях, защото съм по-дълго високо. О, мъжке! И това да ви хареса. Коментирайте, абонирайте за този клип, ако искате 5 бала. Ще направим клип. Не се бойте, ще има и 5 бала. И обещай да качиш по-често. Да. Той е лош. Може да се познае по ръката. Да. И ще има добри клип, ще има 5 бала. Обещаваме. Ще има сплит в монстърна, тази игра ще направя в монстърна, да се играхме. Да. И може да има и Hide and Seek в монстърна, да знаеш, бокчета. Да, Много готино. И може да видим някакъв сървър с Hide and Seek и да играем с мой приятел. Може да игра на Гари Офман, това касен такъв сървър. Добре, и бъба, хайде.